Що се касае до Диана, първите ми сцени бяха именно с нея. Тя така много при сърце взе моето участие, взе ме под крилото си, въведе ме, тъй като аз до тогава нямах почти никакъв актьорски опит пред камера. Изключително колегиална е била с мен. Юлиан Вергов съм се запознавал веднъж с него, ако не се лъжа. Нещо покрай някаква премиера в Народния театър. И от тогава насетне, когато се видим, сме на здрасти. Когато избухна това нещо, много хора ми писаха да ме питат. Викам, не знам, бе, аз също научавам от медиите. Това си е нещо между тях, ако има нещо такова въобще. Плюс това аз последно четох, че Софийска градска прокуратура се е заела със случая. Така е, да.